Радиоконкурс за нови български поп и рок песни Пролет 2021. Очакваме ви на гала концерт с участието на 12-те финалисти. Елате и споделете с нас събитието. Ще чуете атрактивни групи и изпълнители и новите им музикални предложения. Арена София, столичен колодрум Сердика. В сърцето на Борисовата градина. 28 юли, 20 часа. Вход свободен.